Так же не пусты. А. Ладно, Ева, прикольно. Ларчо. Ева. Прямо мы ляг. Ларчо. Мамо, всичко, което седне, се му взима, ми бъде. Ела, ела. Ама, пико. Я да игра, ай. Ей! Не то главно, детето ще играе. Е, как? Е, Христинката иска да. Ей, големи стойки вече, ай, да добре да не прибават с нещата. Какви са тези стойки? Добре, малко може да ще я направи. Лорчо! Лорчо! Тя пък да беше хубава. Виж, виж. Айде, мама, айде така, маме. Айде, мама, айде. Дай ръчичките, маме, дай. Айде да се чуем. Къде са тя? Ето ти, която е чашка тук. Единия е на тя, ще бъде. Така. Чакай сега, аз не знае ти. Мама, аз ще ми покоря. Айде на здраве и честити ви краченца, да си живи и здрави. Муца, муца, благодаря, бабеля. Така. Айде да гайкаш, ма, бабе. Други път как играеш ти, малено? Чобила. Ей, името да го няма. Ти си по-много послушам, Белера. То не мам да разберем има ли дете на стика, бе. Тя баба да го щипи и зато и да щипи ли го баба? Не мога да повярвам, пък че той е баба му. Много млада за баба му. Кой името е болно? Кой? Името и е болно. Да ли? Такова грип и не смее да стои да се разбихе. Ема то, защото сега е модно. Какво раз е перебрах? Да, ми другото пак и ме е тук, моля. Миче. Аз ли, да, и тя на мен е кръст на лорка. Венета. Ай бе, име, айде бе, име. От тъс толкова са друга, може да ти дадем и малко повече. Тя ще си ги прибери. Де дядо, я да видим де дядо. Ти що не седнеш? Дядо, иди. А, я виж, баба Милка пристига. Ага, аз съм последната ли? Добре, дошли ми. Светеряна, заповядай, баба, да си жива и здрава, да пораснеш най-хубавото и най-умното дете. Дай. Е, дай ма чашка. Мамо, към мене сега. Стой ги тази маша иска. Е, ми че те са за нея. Ето тук. Ето има чашка. Дай да ги турим. Има още мъничко, като че ли водичко. Вие ли ще ги турим? Че така. Де си, бабо ти? Де, много хубава си, ма, бабо ми. Много хубаво са те облекли. Ох, тя. Тя хищника. Ами, бабо ми, виж тук, ще се видим ли после? Задължително е. Пускам те вече, цете, снимай младите булки, оставай младите. Сядай, тук дадете, дадете. Сядай. Ре прекакам, ре прекакам. Айде, бабо. Благодаря. Ама, че? Да е най-бъргата, мама. Вие не смете си, нещо бях, не мога разбери. Ще се взимаме, бе, чакай, но тук сега. Нас не срам от видеото. Ами я се женех, че да и за... И хич не е видя детска и съгласа го детето. Абе я дай да скука и на мен малко. Мицо, ля така мама. Ох, Лили, на Леля, хубавото момиче не си мама. Айде, чува, няма ли да си това? Айде, ще скукам. Дай мамо да играй ка ми, дай. Дай мамо да играй ка ми. Ларче. Дай мамо да играй ка ми, дай. Иди е мама, ти е пустенката, мама. Иди е мама, ти е пустенката. Иди на карница. Ма не те, ти е пустенката, мама. Ма да
Može je pran tema, a? Stoje neki Milko će magre na vrata. To je si gajna vidio, to da muste. Kad bi neka tiš donju mi kazala. A, za vreme do tog tancova. Gdje je mama? A, šta? Mamo. Je ten tam. Mamo. Čekaj, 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 na zdravije, da ti živa i zdrava vnučkata i ti da ti živa i zdrava. Ili ti da ti se vrštame, kakvi sa te svojke ustane? Daj Bože, daj Bože, daj Bože. Pet, nije dve. Da će mi ti še ti ranim, da mu se ne zna, či ne vikaš da ti se vrštaš. Kaži, ima, ti da može da mu ne? Pet, daj na zdravije, na red se stiglo su duša. Čovjek treba njoga da se zasmiva. Ima dva čelja tijela. Može da mi dokažeš, sreće ne sam krivo. Glup. Šek se kaljava, da će ja vas jasno sve. Ako može da bave, ako mi biti vam sve. Dok mi je čak i je to mi se volite s tim drago. I čekam je prvno što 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 je prvno. Vrme se kao čao. Morano Bulgarske se čao ti kare za Bulgarske točke. Sega to vam je uvrno za vas da se bati. Nije mi. No za vas to sve su upom. Ispovene prijeti, ispovene prežiori, režiori. Sve će on. Ne znači. Što zvili se u takav i prijeti. Uzgrenali se li sta. Otro se nekoj ne podavno s doma su ja. Če se prezivno. Daj mi kjavo na me, daj mu. Evo to je da što mi kjavo. Daj. Adi bari priliči. Gdje je njelo praviti što je znam? Gdje je odjetu? Njom, njom. Ja vikaj, grej. Ne, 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 što kapi. Ja mu vikaj na učitu, grej. Pošli go, ja go pošli. Ti mu vikaj, bjagaj. Ni go stis. Ej, subi mu, pošli sam majka. Ne, ne, lop majka mu što kapi. Vikaj, bjagaj. Vikaj, kućica je ugojeno nešto. Ja mu kažem da mi ne kali, kažem mu zdravsti, kažem mu čao. Daj mu lopu, kažem mu. Daj mu lopu. Ja mu daj ću. Ok. Ok.
Гърни. Пригани го, ел го. О, миличко. Пригани го. О, Елиза, да. Няма къде, бягай. Линдото. Я, ел го, гънче. Гънче, е че уволда. Хей, те, айте. Ай, гънче, е че уволда. Тук се обърни аз. Уволда. Няма къде, бягай. Бягай. А те, уволда, кучто, колко тебе го имаш? Я цукай.